Така, на гости съм пришъл на Пламен. Виждаме ли го? На Пламен Вкадинов на един страхотен катамаран в Гърция и ще ме води на харпунджийство. Ами, отиваме на един много як остров, казва се Понтиконизи. Тук в района, според мен, той е най-добрият като природни дадености за укритие на риби и за въртене, да се възвърти някаква бойна риба. Така че отиваме там. До час и половина сме там и надявам се оттам да се включим пак. Има една много яка пещера. Тук преди 2-3 дни влизах в нея. Сега ще влезем с Томи заедно. Много оборудване виждаме сме взели. Тук харпуни, момчета, колегите и те си взели по нещо. Да, има още пушки неопрени. Изобщо лодката е пълна. А неопрена, който ти ми даде е 5 мм. Да, петица креси. Тежестите ще ги видим. Тежестите бяха, да, малко над 6 кг, предполагам, че 5 ще дойдат добре. Добре. 5-5,5, нещо такова. Айде да ви. Баш си лайката, човек! Или скива е каква зала, той е направил като зала. Това как ровери? Случайно? Съвсем случайно. Виждам, нищо влизам. Аз съм така навсякъде. Няма кой да ми го покаже. Пита да ми го покаже. Абсолютно случайно. Но това са местата, където са крити съкровища векове наред. Това са местата. Само че са някъде под пясъка и камъните и не се виждат. Тук е нашата проема на там. Ако излезеш, какво стана там? Той може да е много дълбоко. Един Господ знае колко. И още 15-20 метра на там. Не е по-чудо. Това, освен това, тия скали там не са заоблени. Което значи, че най-вероятно са копани на ръка. Дали бе? Това не е от вода. Да са го направили още по-дълбоко. Да. Защото тук се вижда как работи водата, там такова нещо няма. Което може да означава много неща, много интересни неща. А ти... А октопода как го намери, бе, човек? Правим нищо. За да ви изпратя ти твоята не си е убил? Нож? Нямаш. Нямам. Ама я нацелих, виж какви зъби има. Това не оправихме вечерята. Ами... Аз ако трябва да съм честен, не ги различавам, но тази каква е? Това е сарго. Сарго. Това е сарго, да. А тази? Знаеш ли? Това е салпа и тя по принцип не е нещо, кой знае каква цел. Значи,
А те големите са платерини, нали така? Това са платерини, да. Имат едно жълто-оранжево петънце на харлета, аз по това ги разпознавам от кефалите. Еми точно така, да. Ето го. Това също си ги махна. Браво. А тези на кой са? Това са парчета от тамфора, бая? Това са парчета от тамфора, гаранция. Видява някакви следи по тях да са рисувани. Не се видява, обаче ако имаме късмет, може да намерим нещо интересно. Виж, тия трите са много специфични. Да, има черти. Това като го беше някой историк, ще каже горе-долу това е ред, но това е от преди новата ера, гаранция. Абсолютна гаранция. За протокола и за пред камерата. Вчера намери също с тези два снаряда и днеска можеш да ги приберем. Ще ги качим да добавим съп и обратно да яхтата. Малко да ще се вижда. Така. Само не знам колко ще е щастлив с тия снаряди на борда. Станаше нещастен обаче. Или може да не разбере. Обаче аз ще ги скрия. Това чудо. Знаеш колко е тежко. Може да се запази сешен до време? Не може.